Оглед на строежа, ние направихме преценка дали строежа се изпълнява съгласно одобрените строителни книжа. Текущи проверки дирекция строителен контрол Бургас прави чести, но конкретно днескашната е във връзка с така проявения интерес от нас и желанието и днес да бъде направена такава проверка. Да, проверка направихме на строежа. И какво са видите? Не сме установили нищо по-различно от това, което на последната пресконференция ви споделихме, а именно въпросният строеж е разрешен като такъв с два етапа на своето изграждане. Първият етап е брегоукрепително съоръжение. Целта на брегоукрепителното съоръжение е да гарантира една стабилност на целия този масив, където сме и ние в момента. Трайно да укрепи регистрираното свлачище. Вторият етап на строежа е изграждане на ваканционен комплекс с условие след извършване на мерките по брегоукрепване да бъде извършен един цялостен мониторинг, който да установи дали действително целта е постигната, а именно дали брегоукрепителното съоръжение, изградено по този начин, ще доведе до трайно стабилно устойчиво укрепване на ската и спиране действието на тази активна свлачищна зона. И едва ако този мониторинг докаже, че целта е постигната, едва тогава би могло да се работи по следващия етап. И тъй като позицията на дирекция строителен контрол до момента е, че няма пречки да се извършват строителни и монтажни работи по този първи етап, именно укрепване на свлачищния терен, днес установихме за пореден път, че действително не е на лице строителна и монтажна дейност по втория етап. Това, което допълнително също мога да ви кажа, като новост по обекта, не толкова като фактическа обстановка на место, а като строителна документация, че в петък от община Созопол е издадена заповед по настояване на дирекция строителен контрол, с която заповед ясно, категорично и еднозначно е оказано като условие, че вторият етап на строежа, а именно вилните сгради, могат да бъдат реализирани и работа по тях може да се извършва едва след цялостен мониторинг по първият етап, а именно брегоукрепването. Това